Здравейте! Ние сме на летището и сега ще ви покажем какво има тук. Да, нашия. Самолета сме. Така. Мария, Чакай! Какво? има този път компютъри. И сега ще играем на втория самолет само на компютърите. Много ясно. Много лесно се играе на Монополи. Така ли? На мен ми е много трудно. Лесно е. Добре, ще ви чакаме бързо. Не ни се чака половин час да отидем в Грузия, за това ще се телепортираме. Изглежда, че стана. А сега от нас. Чао! Чао!